Мумията 9, а с мен е Ноч 150 и правим интервю на Ноч 150. Ноч, на колко си години? 8,5. От кой град си? Или колко си вече ще ставам на 9. Другата година февруари. В кой град се намираш? В море, като тебе. На коя улица? До твоята. Добре. Как се пише скайпа хората да чуят? Скайпа ли? Да. Как се пише? Да. Ами как се пише? Георги Андреев. Добре, хора, като гледате това видео, пишете си скайпа и може да снимаме тримата. Разбрахте ли? Добре. Ноч! Кога да завършваме този клип? Кога да завършваме този клип? Не знам. И хора, ако го чувате, ще бъде хубаво. Аз превършвам клипа и айде, чао от мен и Ноч 150. Кажи чао. Бай. Бай-бай. Айде и аз сега да го чуем.